това не е червената метла. Сега почистваме София. Сега я почистваме от буклуците по улиците, а сега ще я почистваме и на други места. Значи, според вас, чистотата няма цвят. Чистотата няма цвят. Добре. Почистване на графити със специализирана химия. Значи вече е създадена и химическа смес, която да ги чисти графитите след. Да. Това доста успешно ще видите. Сега това го оставяме на подейства. След малко измиваме с подостройка. Мисля, че хора няма да представя какво е. И аз всъщност. Вие също. Е, вие не сте ли при тинейджерите? Да, подейства. Значи какво ще кажете на дръскачите? Че няма защо да дръскат. Загуба на време и пари. Загуба на време и пари. Спребивете са какво? 10 лева? Нещо какво. Ли си студент? Студент, първа година. Какво? Економика и бизнес. А кажи ми, кой си ти? Калуян Зулчев. Ти си Славян Зулчев? Калуян Зулчев. Калуян. Абе, Калуян, ти закусувал ли си сутринта? Да. Не говориш високо ясно в бригадистското движение. Какво изучавате там? Аз съм седи клас в момента, но след седи клас има компютърни, туризъм и банково. И банково дел? Да. Ти какво искаш да си? Ми, компютърни, сигурно. Какво движение? Ние сме от Българската социалистическа партия и се включваме в инициативата, за да покажем, че София трябва да е един много по-приветлив град в сравнение с другите европейски столици. Ние сме много назад. Както всички помнят, София преди години беше най-зелената европейска столица и е крайно време тази слава да се възвърне. Затова сме тук да покажем на всички, че можем и че трябва сами да направим това, което общината дълги години отказва да свърши. Заминавате. Ами, аз уча в Военна академия Георги Раковски, тук в София. Така. Логистика на сигурността и отбраната. О, сложна наука. Ами така е. Връзваш ги на чувал? Ти ги връзваш? Готово. Е, там че ти. Знам, виж, че и най-чисто първо кърче е наше. На Илинде. Здрасти, Тони, Илинде сме най-много. Да, бе, бъдем, че ще бъдем. Ема, виждеш? Здрасти, Тони. Как бе? Да си ги живи, да. Ще си бъдем добра кондиция. Ай, какво е? Да, я да взема, я да работя. Толкова много доброволци от националния. Ти ми оправа на мрежите. Виена. Състояние на памятник. Великолепно. Великолепно. И съветския, да.
чудна работа. На Сталина. На Сталина? С златни букви? Е, другия път ще го разгледаш по-подробно. Дела Фронтера! На пасарам! Коя сте ви? На български. И на български. Аз казвам Десислава Колева. От район Триадица. Ми гледат наши приятели в Испания. Искам да им кажа, че ние сме тук. Nosotros estamos aquí para limpiarnos el monumento. Hallo, mein Name ist Ljubomir Ganev und ich bin aus Bulgarien, hier aus Sofia und wohne hier in Sofia. Я кажи на български това същото, за да не помислят, че слагаме някой чужденец. Ти си. Приятно ми е, казвам се Любомир Ганев и съм от България. Живея в София от повече от 20 години. И какво учиш? Завършил съм икономически университет, международни икономически отношения и магистърска степен. Grüße Sie, wir sind hier um diesen Monument zu reinigen und er soll hier in Bulgarien so wie aussehen wie in Wien und in Deutschland. Кой е клас? Шестия. Шестия? На кое училище? 97 сол. Здраво. От същото училище? Не, аз съм 40. Yeah.